От книгата, ако човек е разгърне, ще види, че най-много са заинтересовани от неговата дейност, са преди всичко сръбските или югославските служби. Така също има и документи, от които се вижда, че и руските служби са изключително заинтересовани, още повече, че те претърпяват едно поражение с нереализирането на майския манифест от 24-та година. И един от виновниците за да не се реализира е Иван Михайлов. И дори в вестник Правда излизат материали срещу него, докато през предния период преговорите, които води вътрешната организация, пратениците на Тодор Александров, Михаил Монев и Димитър Влахов, стига до някакво споразумение все пак с съветските тайни служби, с Коминтерна, но те не се реализират тези идеи, но въпреки това се създава и една опасна организация, ВМРО Обединена, което е комунистическа организация, един от нейните основатели, макар че никъде в документите не се вижда, но човекът разгърне архива на Георг Димитров, се вижда, че той е един от основните ръководители. Да. А не Димитър Влахов и те останалите.